тъс. Кой? Дето излезе наскоро на нея клипче. Елемент. Хъмбъл? Не. Елемент. Да, елемент. Какво е елемент, бе? Елемент. Да. Но дето излезе клипче. Супер интересно. Тихо. Гледал съм маня. Супер интересно. Видял съм огня. Виждам съм маня. Какво правиш, бе? Я спи, не Тере? мога да. Ще фане още Чуем. повече. Ай, не можеш. И какво са? Ма защо настрелят, бе? Какво става, бе? Какво става, война ли става, бе? Елементо и са фуер, бе. Турци! Или пират. Пиратки, бе, брат. Пиратските се чуят много по-силно. Турци! Кай Ти не е пирати? стрела. Само Той не е ли от калашник, бе? Какъв калашник? Айде, давай. Кай, како е? Че е калашник? Ти не си ли чувал калашник? Не, Колко игри си играл, ма калашници? Почти всяка игра ще ударим Ти с само калашници. пари, бе, го пак. Абе, чко е? Какво? Алфа. Какво ти? Ти стрелате. Не е ли по-ордер? Стига снима, бе. Ето я, бе! Бора!